的时候漏。给加的评论区，过去这个什么，我估计就是这个什么，这个什么的呀什么的。Старшия комбайнер или за председателя? Сигурно за старшия да ще бъде. Дедо, редно е за старшия. Дедо, целофана ще го надо, ще го увидим. Чакай да мечем да направим някакво краса. Да направим. Айде, ето като общините ли, ако не бъде розичка ли? Какво ти излезе? Може да не излезе и нищо. Нека си направим. Няма някъде да видим как ще стане. Украсите. Я да видим тук. Ами къфтията пък колко ли са на брой? Не знаеш. Колко ти дей? Ще да сложим камбия. Е, има хора, има хора, аз да взима да режа домати, че да дойде по един колар. Ето и розичка. Ще ги иде, мама. Така че ще се закъсни. Ето и розичката. Ето го пробва. Целофан. Значи сте готови за банкета? Ми почти сме готови. Еде, на вас разчитаме ние. Почти сме готови вече за банкета. Да само не става да завържим и ти е готово. Добре. Рибата. Ние сме печени. Няма грешка. Няма грешка. Тя грешката когато става. Топъл ли да бе? Да, да. Капани пейзани. Добърки и добърни, дами и господа, уважаеми гости, разрешете ми да ви поздравя с приключване на жителната кампания в ТКС Виданово. През този период, макар и трудни условия, нашия механизиран отряд, комбайнерите и хората, които извозваха зърното, за кратко време успяха да се справят с отговорната задача, която беше поставена пред колектива на тези сели. Ние произведохме и ячемик 559 тона, 458 килограма, и реализираме среден добив от ячемика
509 килограма. В това число на пивоварен завод град Плевен е предадено 306 тона 653 килограма зърно. Пшеница е произведена 1395 тона 350 килограма. На зърнени храни Дебово е предадено 414 тона зърно. На зърнени храни град Бяла 243 тона и 700 килограма. В склада е вкарано 277 тона, под навеса има 198 тона и при това положение в ТТС Либеново е реализирано среден копол, които прилагаме с ТТС Либеново, ще се нареди на едно от първите места, ако не на първо место в Никополската община. Аз искам да изкажа специална благодарност от името на ръководство на ТТС Либеново, на колектива от 4 човека комбайнери и специално така уважение и поздрав към колектива на ВКС град Никопол, които за няколко дни извозиха 1000 тона зърно на държавата. И на тази неблагоприятна година ние в Либеново, благодарение на хората, които извозиха зърното, благодарение на хората, които обработили зърната на площадката, така на усиления труд на нашите комбайнери, ние можем да разделим, да се казва, микрограм зърно. Какво показва това? Това показва, че нашия колектив може да се справя с много отговорни задачи, много бързо, за кратко време. Това прави според нас, според мен, лично така, прави така чест на този колектив, че може да извършва много отговорни задачи за кратко време. Ние не се съмняваме и пред предстоящи кампании, че нашия колектив с тяхната си организация, с отговорността, която стои пред тях, като истински стопани на това производство, ние ще успеем и да прибереме предстоящата ни култура 1250 декара слънчоглед, царецата, която предстои, да извършим есената на подготовката на площите за есената кампания, да засеем есените в срок. С тези няколко думи ми се иска още един път да поздравя колектива и да пожелая много здраве на вас и на вашите семейства и много успехи през 1951 година. На здраве! Позволете ми ваше мое име да изразя задоволство. Не може да се прави така, да ви крепи нас, да речем едно събиране и така, да се събрем да се четеме работа. Вие знаете, че ние правихме откриване на жътвата и не напразно сме я правили. Някои хора ни критикуваха, че вижте, те откриват и сега закриват, че други работници не имат. Но аз пак ви казвам, най-важното, което е да осигурим хляба на хората, това го свършихме с чест и с достоинство. Аз не знам, че какво ви казвам, но резултатите, които получихме, ние сме доволни, които разходят сме доволни, а смятаме, че вие ходите от нашите лидери, ходите други деца, ясно и мисля, че ние може да видим, не става въпрос за отчитане, както преди сте онлайн. Не задовител е много добър. И най-важното ние хляба го осигурихме. Нали, този труд, който го вложихте, несъмнено е ваш. Ние с наша помощ, вика някой с наше указание, но жътвата на общо ниво е задоволителна. При тази тежка година ние на време съмяхме да оженеме и без така, да се кажем, съвсем годината без много разпиляване. Нали, то допустимите граници имаше, не че не има. И сега приоръм, като време, като стигне славната на линка. Но, сравнително добре, аз и на предишното събиране на едно съвещарик съм ме казах, че едно от повишаване на дългове е това, как ще прибереме зърното. А ние това го направихме. Сравнително с малко, допустими граници, ние се прибрахме качествено от зърното. С изключение на имаме 250 декара край 8, дето два пъти 8 го залива, там житко беше по-леко, беше легнало.
който е бил там и дал хоста, когато ние го събирахме, но все пак и там най-малко прибрахме 300 кг. Договора не знам дали е отчел председател, но бункерно тегло, нашата 2500 декара имаме 1395 тона. Това е възлиза на 558 кг. Леко грама, 557 кг. Чисто, вече политицирано, минало през кръвтара е 510 кг с отсетите. На хората да знаете, отчитаме 500 кг. Ако искат отсетите, отдолу трябва 490 кг за отсетите. И 500 кг дава средно на хората. Сеченика ние го отчитахме. И да не държиме много речи, не сме много такива само приказки. Аз искам да ви пожелава от ръщете така приятен. Щастие на всеки, на вас, на вашите семейства и ДК Рекорд нас и предстои една още по-трудна кампания, а именно есенната кампания. Знаете, че лятната кампания може би е най-тежка, но тя се работи в благоприятно време. Сега настъпва есенно време с малко сили и да почнем отново с пресни ДК Рекорд сили от утре да сме на своя пост. Пожелавам приятно обед и приятно прекаране. Благодаря. Да, като ми е скъда си, да, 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 да,
прави това? Ти ще го пусна утре по видео. Той беше на маленькия. Сорти за нашия район е много подходящи, особено в години, когато са по-влажни, както през тази година, трябва да се има преди тази сорта особеност. И първо ще направим голямо производство на зърно и второ за силаж. Ще за зърно и за силаж. За лично ползване. За лично ползване е бъл това. Е, това колко се очаква от декар сега да има? Тук общо с масата, според мен, по-малко 6 тон няма да е от декар. От един декар? 7 тона от един декар ще пусне масата. Може има много зърно, което ще бъде качествен посилаж. Е, как го отгледате такова нещо? Толкова голямо? Първо, собствената особеност позволява. Второ, благоприятна беше годината. Засяването, осигуряването, бройките растения на декар с подходящото рене.
да би дала добив. И дъжда нещо? Да, да се помага. За тази година там народа изигра дъжда. Това е много важно, че